20 януари. Айде, Пепе! Айде. О, риба, риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте, хора, как сте? Преди известно време получихме коментари. Някои от вас искаха да направим видео за предназначението на различните видове воблери, но всеки път, като казвах на Цецо за това, отговора беше следния. Цец, хората искат да знаят кой воблер за каква риба е да направим такова видео. Той кой да им каже, то всеки воблер става за всяка риба. И все пак всеки воблер си има своето предназначение и благодарение на последния коментар на Тервел Марчев, който ни писа: може ли да направите филм за това, кои от воблерите ви са най-подходящи за щуки, кои за сом и кои за распер? Сега Цецо ще ви обясни разликата в различните видове воблери. Здравейте, колеги! Взел съм някой друг воблер от джубовите, за да ви покажа кой, нали, за какво е подходящ. И вече вие сами може да се прецените. Големи джобли. Това е воблер по град. После ще ви ги покажа по-отделно кой, нали, горе-долу за какво става и за какви места. Коперчи има. Горе-долу всичко. Ето ми върши работа на мен. Голям джърк. И може някой друг останал. Да има разнообразие. Нямаш и край тези воблери. Дай няма. Едно жабче. Да. Да, сега ще ви покажа горе-долу кой, нали, за какво е. Това е разликата. За цветовете няма да обръщам внимание, защото, знаете, жълти е за по-мътна вода, ето за по-чиста вода, средно мътна. Те са най-вече за разпири. И за штуки стават. Ето този модел. Ето, малко по-дълъг има. Те са за разпир, за штука. Да. Колко газа в цеце? А те са плиткогазещи, mm-hmm. То е малко по-дълбоко мога влезе. Те yeah. са по около 20-30 см мога влезат. Това ще влезе до метър. Mm-hmm. С тънко въкно обаче. Тънки, малки, леки воблери с тънко въкно. И джърковите е ясно. Той е доста тежък и този. Ще обърна внимание на тези повърхностните примамки. Това е като лолкър, пенсил. Mm-hmm. Имаме видео как плува. Yeah. Това е вече за штука става. Голяма вода може и распер. Тоже и най-вече сом. Mm-hmm. Най-вече сом. А за морските? За морски, нали? За морските... Ами не, имам предвид този, с който показвам. А, да, за морски, за... За лавраг. За лавраг, mm-hmm. за... Гофус, дето му казват, големия лифер, да. Uh-huh. Това също е за едра риба, то се вижда, че голям воблер, това защото uh-huh. го използвам и за сон. Е, най-вече са и за морски, не е да, такъв цвят. Да, и за морски. Uh-huh. Е, това също е за морско. Да. Uh-huh. За лифери. Може и голям лаврак да го хапне. Така. Това тук е шукарско, се личи. Това е дълбоко газещо, което става
тук вече това става за... може да хванете всичко на него. Самия да. Размер мога хвани. И костур, да. Кефал, харамия, анали, распер, штука, сом, почти всичко мога хваща това. Mm-hmm. Ето размер. Това е горе-долу... колко ще? 8,5. 8, да. Тук вече имаме по-голям. Ето ни е поръчен това воблер. Скоро го изработих. Той е плиткогазещ. Обаче сам, макар че е голям и не е като преди малко, като казах за расперите, той пак влиза в тази категория, макар че е такъв едър. Да. Хваща распер, штука и сом. Най-вече сом е направен за сом, за марицата, но ще хваща всичко друго. Да. Да. Е това голямо е за сом. Това си е чисто за сом, не мога да кажа за друго. Да. Обаче за сом да. И в някакви тръстики мога да захапи и штука, ама голяма това вече штука, е, нали... вероятно. Е, да, голяма значи штука, тя... Значи се чувство за сом това нещо. Щом на тумбачето удра штуката, значи на това ще ударим, просто да. Може би трябва да е по-голям размер. Аз имам малки поперчета, магазин има много големи, всякакви има, аз си правя такива леки. Като падат, да имат много лек плек и звука, който издавате е абсолютно достатъчен. Да привлече рибата. Да. Ето ги нашите любими тумбачета. Тумбачета, които са, ето, то си лечи, цялото е нахапано. Не знам колко риби има точно то е, обаче мейка ли са забити от сома. Не помня колко сома вече имаме на тия, на този размер. Друго, това е, направил съм е такива файркет, които ги знаете от видеята, много хващаме на тях, да, сомови, штуки. Имаме, точно така много видеа на тях. И распири, те са предназначени, виж сега тяхното вече наистина идва тук разликата във воблерите, наистина до сега видяхте, че наистина има разлика, макар че да. Ако има риба, може да му хвърлиш това и пак да успееш да го примамиш, нали? Да. Обаче ето, изплува много. И като падне водата, прави хубава звук и излиза лесно. Да. Много бързо изплува, защото е лек. Вкарвам го малко, прави някакво движение, го оставям, изплува. Така и над вечер и сутрин и някъде вечер. Ето модел си върши работата, защото може и на плитко, може и на дълбоко. Другото сега, тук идват... Те, които са вече абсолютно дълбоко плаващи. Да. Да. За тролинг? За тролинг, за марица. Значи на марица зад върбите го хвърля много близо, за да може да се гмурни много бързо до дъното и да го изкарам. Значи те не ги мятам много надалече в реката, за да не ги губя. Да. Това знаете, нали има видео за този. Дълбоко плаващ е тук. Вече сомска е работата и за бяла риба. Бяла риба и сом. Това са дълбоко плаващи воблери. Така. Друг имам. Ето лопатката колко е голяма. Много дълбоко влиза. Вече съм го фърлял тая. И така. Тук имам. Сега пък друг модел воблер, който си има. Неговото предназначение си има това воблер. Тумбест. Ето го и този също. Тумбест дебел. Малко по-голям от файркета. Да. И по-големи имам изработени от тях, с много малка лопатка. Прави огромна вибрация. Огромна вибрация, прави много да, се клати. И след него, като прави дирята на повърхността, се получава шум. Шляпани с опашката, защото не може да се гмурни надълбоко, остава почти на повърхността. И така привиква. Много сом. Това също е сомски воблер. Да, определено, да, да. Макар че мога да хвани храмия, но е сомски вод. Сом. Да. И също за сом щука най-вече. Да. Ето воблер е подходящ за мътна вода или средно мътна. При вечер за по-слаба светлина. Да. Жълт, много ярко се вижда във водата. Е, ще се прави, виж звука, дето прави. Да. Това при шляпване.
Да не се е чул. Шлап, шлап, шлап. Да, чува се. Като мах. Дай пак още веднъж. Плаващ воблер. Това е нещо, същото нещо. Да. Е така. Друго. Това е, няма. Имаше ни малки за кефалчета. Покажи да, тях. Да, ете е ясно. Значи, ете е малки воблери. Вече са за ултралайт. Да. Кефали. Е така. Ей, тук има много хубави дълги. Интересно. Ето. Те са морски и за мърца ги ползвам. Това също е дълбоко плаващ, те са 3 такива. Да. Ето вече е поръчен. Да, за доста дълбоко газене. Да. За... Който са хваща штуки. Ние сме хващали и сом, и штуки на да. Ето сега. Ето воблер не е за сом. Обаче и сом се хваща. За штука или за морски рибов. Обаче хвана. И распер. Распер, хвана и штука, хвана и сом. Да. Просто се случва понякога сома да излезе на много питко. И може да ви захвани на... Той, това се е чисто, това всичко става и това. Да, за кефал, макар че на такова значи, мини... Значи, избирате. На да. Такова мини имаш един сом преди време, 7 кг на такъв размер да, мини. Да, е на такова. Значи, като идите на водоема или на място, което обикаляте, сменете. Да, ако трябва е да се пробва. По-дълбоко плаващ, ако е по-плитко, по-плитко плаващ и така. Ако е времето, сутрин, над вечер, малко по-докъсно, плитко газещи. Той го взима отгоре. Да. Така прави. Поперчето ти каза за ами тях. Ами поперчето, знаете, вече много хора фащат на попери, знаят как се ползва. Плок. Да. И така. За джърковите и тия сребристите кошка. И джърковите са си за язовири и за мърица става. За мърица е малко по-трудно. Обаче за... за язовири чисти, които ги знаете, мога хванчи и сом. Yeah. И бели риби. Както ползват и джика, по същия начин джерковите. Те потъват, придърпвате ги, те избибили и правят вибрация, пак ги пускате, пак удар дъното, пак така, на скорци. Да, да. Имаме и такова видео. Ще го видите в информацията в горния ъгъл, горния десен ъгъл. Постоянно правя най-различни воблери и по-нови модели. Има от те единичните май сафраницата. Ще видите и тях. Ако искаш... И продължавам да мисля други воблери. Постоянно правя най-различни воблери. Ако няма такъв, какъвто вие искате, свържете се с нас и можем да ги направим по поръчка. Да. Както знаете, аз правя воблерите от дърво. Да. Аз съм маняк по дървото. Много съм доволен от дървото. Фащам много риба и си остана до край. Почитам дървото. Да, защото е естествен материал. Да. И плока по различен начин. Да. На теб ти харесва. Аз като правим воблера, това не е притеснение. Въпрос е да не губиш воблера. Губиш да. Го воблера, няма оправен. Да, няма как. Има хора, сами си ги поддържат. Кутийките трябва са сухи, независимо от какъв е воблера. Кутийката след риболов или в мъгла, или в дъжд, трябва да се изсуши, трябва да се изчистят куките и да се върнат вътре обратно воблерите в кутийката. Не да се държат, примерно, влажни във вода, да киснат. Да. И ще ви раздясат и куките и ще стане вътре бомбок. Кутийката, независимо от какви воблери имате. Това е съвета от мен. Да. И така хора, ако имате въпроси, питайте в коментарите отдолу. Ако видеото ви е харесало, дайте му един палец нагоре, абонирайте се за канала, кликнете върху камбанката, за да получавате известия всеки път, като качваме нови видеа. Желаем ви наслука, хващайте големи риби и до следващ... Да. Каквито дойдат, всичките да ги хващате. И до следващия път. Чао.